Към нас погледнете. Към нас, да. Малко коса. Беше неприятно. Беше като бъде. Покажи на госпожа Павлова. Веднага. Ти ли ще ме обучаваш? Здравейте. Ще изчакаме само колеги. Да, господин Миланов, дали може да затворим? А тя работи по мен? BMW i3 е автомобил, който е произведен по най-високите стандарти, по които се произвеждат автомобили на планетата. В самото му производство са включени само зелени енергии, затворен воден цикъл на заводите в Лайпциг. Самият автомобил е произведен от концепция, съдържаща леки метали и карбонова конструкция, така че е изключително лек, което дава възможност пакета от батерии, който се монтират, да не увеличи теглото до толкова, че автомобилът да загуби динамика. Автомобилът е изключително пъргав, отговаря на всички стандарти, които BMW има за удоволствие от шофирането, и същевременно е един документ за това как днес вече може да се създаде мобилност адекватна на бъдещето. Аз искам да благодаря на целия екип на BMW за това партньорство, защото благодарение на партньори като BMW тази подкрепа, която получаваме, е подкрепа за един на основните приоритети на председателството, а това е именно зелените технологии, подкрепа за намаляването на въглеродните емисии, когато говорим за чист въздух, за намаляване на прахови частици. Това е пътя към стъпката в тази посока. По този начин всъщност искаме да подкрепим инициативата по етапното преминаване към зелените автомобили, към екоавтомобилите, защото когато говорим за прахови частици и когато искаме чист въздух в София, в нашите градове, това е начинът, по който можем да го постигнем. Екипа на председателството ще се възползва от тези автомобили с благодарност и с радост до края на председателството, за да можем да посрещаме нашите гости в следващите месеци, оставащи до края. Благодаря.